Това майка ти ли е? Да. Тя няма ли да пътува с теб? Не, аз отивам при татко. О, значи ще пътуваш съвсем сам? Не съм сам. Братята ми са ето там. О, ясно. И вие ли отивате в Кливланд? Да, А защо не летите? По-бързо е. не знам. Това не е отговор. Ти си голям умник, а? Защо ти не летиш? 3 билета струват много. Така казаха мама и татко. О, това е уважителна причина. Аз не летя, защото приятелят ми каза да се кача на влака. Написал го е в писмото. Това е добра причина. Казвам се Тайлър. Приятно ми е, Тайлър. Аз се казвам Зев. Какво странно име. На иврит означава вълк. Яко. Трябва стриктно да следваш стъпките. Отмятай всяка задача, която изпълниш. Рут. Рут. Адам, къде е баба ти? Адам, къде е баба ти? На мен ли говорите? Попитах къде е баба ти. Едната е в Ню Йорк, а другата в Охайо. А къде е сестра ти? Аз нямам сестра. Стига си играл с това нещо. Отговаряй ми. Добре ли сте? Къде сме? Във влака? Къде отиваме? В Кливланд? Кливланд ли? При ваш приятел? Какъв приятел? Онзи от писмото в джоба ви. Да. Ще ми върнете ли плейстейшъна? Рут е мъртва. Зев? Ще отида при братята си за малко. Чети писмото. Извинете. Да? Здравейте. Синът ми е седял до вас и му се е сторило, че сте объркан. О, да. Извинете, ако съм го изплашил. Не е нужно да се извинявате. Исках само да се убедя, че сте добре. Да, добре съм, благодаря. Добре съм, да. Да ви закараме ли? Не, аз имам среща тук. Приятелят ми каза, че ще има табелка с името ми. Добре. Дано го намерите. Колите паркират там. Фамилията ви Гутман ли е? Да? Чака ви страхотна кола. Довиждане, Зев. Довиждане, довиждане. Да вървим. Господин Гутман. Да. Това майка ти ли е? Да. Тя няма ли да пътува с теб? Не, аз отивам при татко. О, значи ще пътуваш съвсем сам? Не съм сам. Братята ми са ето там. О, ясно. И вие ли отивате в Кливланд? Да, А защо не летите? По-бързо е. не знам. Това не е отговор. Ти си голям умник, а? Защо ти не летиш?
3 билета струват много. Така казаха мама и татко. О, това е уважителна причина. Аз не летя, защото приятелят ми каза да се кача на влака. Написал го е в писмото. Това е добра причина. Казвам се Тайлър. Приятно ми е, Тайлър. Аз се казвам Зев. Какво странно име. На иврит означава вълк. Яко. Трябва стриктно да следваш стъпките. Отмятай всяка задача, която изпълниш. Рут. Рут. Адам, къде е баба ти? Адам, къде е баба ти? На мен ли говорите? Попитах къде е баба ти. Едната е в Ню Йорк, а другата в Охайо. А къде е сестра ти? Аз нямам сестра. Стига си играл с това нещо. Отговаряй ми. Добре ли сте? Къде сме? Във влака? Къде отиваме? В Кливланд? Кливланд ли? При ваш приятел? Какъв приятел? Онзи от писмото в джоба ви. Да. Ще ми върнете ли плейстейшъна? Рут е мъртва. Зев, ще отида при братята си за малко. Чети писмото. Извинете. Да? Здравейте. Синът ми е седял до вас и му се е сторило, че сте объркан. О, да. Извинете, ако съм го изплашил. Не е нужно да се извинявате. Исках само да се убедя, че сте добре. Да, добре съм, благодаря. Добре съм, да. Да ви закараме ли? Не, аз имам среща тук. Приятелят ми каза, че ще има табелка с името ми. Добре. Дано го намерите. Колите паркират там. Фамилията ви Гутман ли е? Да? Чака ви страхотна кола. Довиждане, Зев. Довиждане. Да вървим. Господин Гутман. Да.